Гърдите ми са ужас. Никога не съм имал приятелка. Не съм показвал ушите си дори на съпруга си. Това са три от дълбоко личните признания в днешния епизод на Направено в рая. Реалити, което се гледа в цял свят. Успехът му се дължи на участниците, които буквално разголват душите си. Те често споделят през сълзи за най-дълбоките си комплекси. Ще съпреживеем техните емоции заедно с моите прекрасни гостенки в студиото. Доктор Велислава Томова, естетичен лекар, и Станислава Андреева, Мисис България 2018. Здравейте, момичета, много се радвам, че сте на гости в студиото. Толкова сте красиви и прекрасни, че направо не знам точно как да започна днес предаването. Как се чувствате? Аз съм супер любопитна, нямам търпение да изгледам казуса. Като става въпрос за естетика и за красота, всички сме любопитни. Днес различното в епизода е, че влиза един мъж. И затова ще поставя въпроса още от самото начало. Мъжете или жените са по-суетни? Интерес на истината, последните години забелязвам изключително така, че се повишава суетността сред мъжете и често прибягват до интервенции. А между другото, ти си естетичен лекар. Това не е ли крачка преди да достигнем до пластичната хирургия? Тоест, можем ли чрез естетика, чрез дерматология, чрез инжекторство да постигнем така достатъчно добър резултат и да ни отложим с известен период от време, примерно пластичната корекция? В някои от случаите, да, точно така е. Може да поддържаме добър тонус, добри обеми в лицата си, дори в телата си, защото навлизат последните години изключително много, например, филъри за тяло, оформяне на различни части, както и да поддържаме, например, гъстотата на косата си, така че да не прибягваме до трансплантация на коса. Но някои от нещата... Ще научим нещо ново, да. Но някои от нещата, за съжаление, не могат да бъдат, да, компенсирани. Както тези тежки казуси, които по принцип ние обсъждаме в предаване, затова ви предлагам да не губим време, а да видим казуса на една съпруга, която никога не е показвала своите уши пред съпруга си. Как е успяла, не знам. Да видим.